Здравейте на всички, аз съм Дрин. Сега ние ще играем на криеница и аз заборя и започваме. Хора, сега сложихме няколко камери. Има няколко камери, аз почвам да броя. Айде. До 20, до 2 или до 10 или до 20 или до 30? 30. Ами, как друго? Добре, хайде. Едно. Затваря очи. Аз съм към камерата, бе, бат. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Почвам да я търся. Сега идвам. Сега превключвам. Там. Абе, намери ги! Сила! Участва още една игра. Още един участва. Марина. Моята сестра. Добре, сега аз се крия, вие борите. До 30. До 30 ти взимаш камъните и почваш да ни търсиш. Айде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Айде от начало. Камера! Жива ли са? Да. Да. Добре, камерата е живо. Айде, започват. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Маринка, искаш да се вземеш? Не! Казах до 30! Не! И ти урежи до 20. Не вярно, до 30 беше. Много добре те чухме. Не вярно. Много добре. Горе умре, честно. Много добре те чухме. Айде, от начало, айде от начало. Много добре те чухме. Айде до 30 сега. Айде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Знам къде сте. Ревизия след Йордан Базаков. Всеки понеделник и петък от 18:20. Само Къде си, бе? Къде? Къде? Къде е Катерина? Позна Марина! Да. Къде е Марина, бе? Айде, сега си ти. Да? Добре, сега. Ето. Айде. 1, 2, Изчакайте! От начало. Изчакайте! Само това е въртето за това. Здравейте. Айде, почвайте да броите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Пусна, Дарко! Айде, вия. Ай, къш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
24, 25, 26, 27, ама баба 30. Знам къде. Няма какво да ми търся. Пуза Катрин! Пуза Марина! Сега сте вие. Айде да ме видя. Айде. Ма ние не трябва ли сами да гоним? Да, сами. Айде. Добре, айде Маринка, че се крие С мен. Айде. Искам с нея. Айде, добре. Айде, бе, пред камерата сте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Хайде! Сега съм аз. Урам. Искате ли сега на гоненица? Да! Айде! Айде, променим играта! Гоненица! Гоненица! Да? Сням. Ей, Катрин! Гоненица! Гоненица! Да. Айде, почваме гоненица.